Богу, святое имя. Слава за водное имя Тут и вярваме, че ти си посред нас от Твоя дух, усещаме Твоя дух. Молиме Те, благослови ни сега. Аллилуйя. Че закъсняваме, ние вярваме, че в 6 часа ти си тук, а ние почваме 6:30. Прости ни закъснението, молиме Те, бъди с нас, благослови ни, помилвай ни, ако между нас има човек, който е болен. Моля Те, Господи, помилвай го, благослови го, изцели го, помоли да следваме духа на Евангелието, защото е пълно с учители, с ласкатели, с изобачители, по телевизиите говорят, съчиняват, хулят това, що не знаят, без да си дават сметка какво вършат. Да, Господи. Ние те молиме сега да ни приемеш и идваме при Теб с страх и почит и благоговение пред Тебе. Че Ти си Цар на царете и Господ на господарите, главен лекар над лекарите. Да, Господи. И те молиме за тази Мария, която идва на отпред дома, но е в тежко състояние. И не може да диша, аз не ти я спомням, но ти я знаеш, Господи, помогни, отпуши. Бели и дрот, да се махне тоя демон на коронавирус, така, и тя да бъде изцелена. Господи, утеши роднините на Вили Стоянова. Тя си е преминала, ние не знаем защо стана така, но знаем, че нищо не става без Твоята воля. Амин. Господи, утеши синовете й, дъщерите й, внуците й, съпруга и сестра й, Господи, утеши ги. Убедени сме, че тя е при Теб. Амин. Ако тя нещо е съгрешила срещу мен или нас тук, които сме тук, ние от сърце й прощаваме и молим Ти да й простиш. Господи, да я помилаш и да я въведеш в вселенията на праведните чрез вяра в Господ Исус Христос. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, благослови това наше събрание. Помилвай ни! Амин! Благослови ни, помогни ни да бъдем великодушни, Господи, да прощаваме на всички човеци, които се грешават срещу нас. Бъди милостив, Господи! Милост, не знам какво означава този сън на сестра Мария за долно Хамарци. Аз също сънувах, че има там наводнение. Може би ще дойде такова наводнение, не зная. Господи, Ти знаеш, но Те моля, Господи, да ни опазиш от наводненията, да ни опазиш от катастрофалните земетресения, да ни опазиш от бедствия, урагани, торнада. Опази ни, Господи! Опази страната ни, опази народа ни от вътрешни междуусобици и помогни на нас, християните, да бъдем милостиви, да обичаме братята и сестрите, не замислимо колко грешни са и колко праведни се представят. Господи, помилвай ни, бъди с нас и в нас. Амин. Може наводнението да бъде християнската вяра, чиста вода да дойде. Ама тя като е потънала във водата, като е излезнала, е помислила, че ще е нацапала, но била суха. Влезнала във водата, тя да изпадне, да може да я видят тонко къде отиде. Тук е. Марито е сънувал, е на село, да. Моят двор. Твоят двор всичко е запълнено с вода. Аз сънувах, че идва река, ама идва отдолу, от към Шилкови, и тая река минава нагоре. И ме пита, каква е тая река? Викам, не знам каква е. Дай Боже, дай, дето вика Панчо, жива вода, нали, там да повярват по Хамарци, по село да се обърнат. Ама не знам. А ако може да кажа, аз прочитам. А? Ако може да каже нещо, че после се бръдва по-рано. А, да. Да, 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 нещо. Дали? Да. Аз искам да благодаря на Бога. Ще е много милостив към мен и към моя кърдучия дом. Аз се молих така, Господи, да не си преминава никой тази мерна земка. И на 16-ти, брат Иван, моя роден брат,
в пещера, си преминал, обаче аз имам тази твърда увереност, че той е при Бога, защото имам сън. И аз се го казах. Да. Който сега майка ми ли, ангел ли, който казал Иване, Иванчо, да знаеш, че има само един Бог и на него да се кладеш. И той ми се обади и други неща. И той ми се обади и каза, кажи на брат Петър Белев, че аз вече станах истински християнин. И сега вярвам в живия Бог. Това исках да кажа, тук сега на 16-ти. Слава на Бога, ето той се е променил. Нали, той ни прие, молихме се, зарадва се, за червиха му се бъдете прегърнали, изпратили, но там са отишли дановисти, окултисти. Да. Само га ние го познаваме, това Петър Велев е лъжлив, откажи се от него, но слава Богу, ето че се е променил и си отива. Да. От който и човек да иска да се отказва от Бога, да не се отказва. Да. Да не се отказвам от Бога, да. Той си вярва, обаче ти да се отиш и там има прераждане, не го вярва и той. Но, не изглеждаше въобще на мъртвец. Току-що заспал, сякаш някой да го и да стане. Аз лично имам мир. Сега така ми се отпусна душата и сърцето, но аз там не плаках. Благодаря на Господа, че Бог ни събира там. Имай вяра. Повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Един по един се спасяват. Как се спасяват, Господ ти знае. Нали? Вярвай и Иванка, сестра ти, тя сега вярва, говори си с майка ти, аз се моля вика на мама да ми помага. Нали? Не и се сърди, такава е вярата, ще дойде време да те моли на Исус, да разбере, че Исус помага. Да, разбира се. Бог знае кой е. Добре. Искам на Тамен да отговоря, понеже в събота ми зададоха един въпрос и аз не можа да отговоря на този въпрос. Дали мюсулманите, които вършат добри дела, правят добри дела и приемат християните и помагат на християните, дали ще бъдат спасени. Като не са приели, че Исус е син на Бога, нали? Че така са ги научили, че Аллах нема жена и затова той не може да е син на Бога. Има едно обещание, в което Исус казва, който приеме ученик, награда на ученик ще получи. И който приеме пророк, награда на пророк ще получи. Тоест, ония мюсулмани, които ни приемат над като ученици на Христос, те ще получат такава награда. Как ще стане? Не знам. Може би Господ ще ги поведе и ще ги докара до това състояние да видят и да се убедят, че Той е Божия Син. Но аз го вярвам. Аз вярвам, че тия хора, които ме приеха в Египет, за това, че съм християнин и ме уважаваха и не се притесняваха да дойдат моите шефове там, може да ги уволнат, защото всички бяха комунисти там. Не мога да отидеш посланник или такъв търговски представител, без да си член на партия. А те без да се страхувах, идваха и казваха, ние разбрахме, че ти си Аллах на човек, човек на Аллах. И ме уважаваха, и ме почитаха, и ми помагаха. И търговския вика, какво им правиш, вика на тия цигани. На тия цигани вика, какво им правиш да те уважават толкова, мен не ме уважават. Защото не те уважаваш, защото ти пред те каза, че Дева Мария не знам каква била. А те я почитат, Мариам, нали, те я почитат. И как ще те уважават? Като отиваме с него в един магазин, искаше да си купи ризи някакви той, и там, ако магазина е на мюсулмани, над това продавача има цитат от Корана. Ако е християнин, има образа или на Дева Мария, или на детето с Дева Мария, или на Исус Христос. И по това ние разбираме, че влизаме в
магазин на християни. И като влезнахме ние в този магазин и търговският представител казва, ти вярваш в Исус Христос. Вика, аз съм комунист, нашето учение е също. Братство, равенство и свобода. И той я свали две ризи от рафта и каза, сега ти имаш една риза, не, сега аз имам две ризи. Аз съм християнин. Едната давам на тебе, едната на мен. Дай на ближния си, който не има. И сега при това положение ти имаш една риза и аз имам една. Идвате вие комунистите, взимате ми ризата и викате, давайте, бя не нужна. А те бяха научени руски, там да, много останки. Да. Давайте, бя не нужна. Излизаме и той почна да го псува. Викам, що го псуваш сега ти, защото той е по-хитър от тебе. Отиваме в търговското и то беше някакъв празник, техен. И той вика, Самир, ела тук. Видиш долу на тротуара, твоите братя, вика, са наклекали като маймуни, вика, и се молят на някакъв алав, който не съществува. И той му казва, господин Нецимо, няма в историята случай, когато маймуни да се се молили, вика, на алав. Хората, които се молят на Бога, това означава, че са човеци. А оние, които още не са почнали да се молят, те си са още маймуни. И той почава пак да го псува. Викам, що го псува, бе? Нали си помен, ти си завършил висше време. Той е прост арабин. Затвори му устата. Ама не може да му затвори устата, защото в този арабин, който е мюсулманин, говори Божия дух. Какво? Какво каза той? Затвори му устата. Наклекали като маймуни и се молят, вика на несъществуващия Аллах. Та мисълта ми е тая, че тия хора, които са ни приели нас като християни и ни приемат, и ни уважават, и ни почитат, Господ е дал обещание. Който приеме ученик Христов, награда на Христов ученик ще получи. Който ни приеме, а който ни отхвърли, това си е за негова работа. Нали? Как ще стане тая награда, аз не знам, но я вярвам. Аз вярвам, че това, което Господ е казал, е 100% истина. Та дали той е бил християнин, дали е бил католик, дали е бил такъв, нали, протестант или православен, няма значение. Словото Божие е еднакво абсолютно за всички човеци. Така казахте ли песен? 710. А това ви говоря, за да бъдете настроени дружелюбно към всички човеци. Комунисти, фашисти, мюсулмани, буддисти. И като сте настроени дружелюбно им говорите за Исус, и те ви приемат, тогава ще ви приемат. Ако почнете да, такива ли, вие сте еди хвист. Не ви. И затова се радвам за Иван, че той ни прие, след това ни отвърли и след това е проумел и Господ му е говорил и се казва, кажи му, че аз ги приемам и вярвам и си отишъл с вяра при Бога. Ела ти, беден грешни, чуй Исус как те зове, като всеки лакутешни, иска радост да даде, ти жа духаш
Чувал сам твоя глаза.
О, Иисусе, само в Тебе спасибо.
почваме в Откровение на Свети Йоан Богослов, първа глава. Откровение на Исуса Христа, що му даде Бог, за да покаже на рабите си това, което трябва да стане скоро. И той се яви, като го изпрати чрез ангела си на своя раб Йоанна, който възвести Словото Божие и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Блажен е онзи, който чете, и ония, които слушат думите на пророчеството и пазят писаното в него, защото времето е близо. Йоан, до седемте църкви, които са в Асия, благодат вам и мир от Онова, който е и който е бил и който иде, и от седемте духове, които са пред Неговия престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният из мъртвите и началникът на земните царе, Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своята кръв, и който ни направи пред Бога и Своя Отец, царе и свещеници. Слава и владичество во веки веков. Амин. Ето иде с облаците и ще го види всяко око. И ония, които го проводоха, и ще се разплачат пред него всички земни племена. Да, амин. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ, който е, който е бил и който иде, Вседържителят. Аз, Йоан, който съм и брат ваш, и съучастник в скръпта и в царството, и в търпението Исус Христово, бях на остров, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас като от трава, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Асия, в Ефес и в Смирна, в Пергам и в Тиатир, в Сърди, в Филаделфия и в Лаодикия. И обърнах се да видя отде иде гласът, който говореше с мене. И като се обърнах, видях седем златни светилника, а сред седемте светилника едного, подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка седем звезди, а от устата му излизаше двуостър меч. Лицето му сияеше като слънце сияе, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето жив съм во веки веков. Амин. Амин. Имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това. Това е тайната на седемте звезди, които ти видя в дясната десницата ми.
и на седемте златни светилника, седемте звезди са, ангелите на седемте църкви и седемте светилника, що видя са седемте църкви. Амин. Амин. Да, може да седнеме. Ще започна отзад напред, понеже тук е даден отговора и по църквите се разнасят разни лъжи, че седемте ангели са седемте пастири, седемте светилници са не знам кои пастири, а тук вижте какво пише. Ясно и отчетливо. Седемте звезди са ангелите на седемте църкви. Амин. И седемте светилника, що видя са пък самите църкви. Църквите са тия светилници. Но аз съм слушал проповеди, в които се казва седемте ангели, това са седемте адвентни пастири, които нали, не са ходили на друга църква. Или седемте пересятни пастири и така нататък. И си придават важности и се правят на ангели. Интересното е това, че апостол Йоан казва, че никой не е видял Бога. А той сам сега го видя. Защото Филип каза на Исус: Учителю, покажи ни Отца и доволно ни. И стига ни толкова. Филипе, толкова време съм с вас. Не си ли ме видял? Който видял Отца, който видял мене, видял е Отца. Който видял Исус, видял е Отца. И понеже аз съм го видял, никой не вярва и хората казват, има ли видение? Нали, пастирите, а имал си някакво видение? Защото Йоан е имал видение, той не го е видял. Той не го е видял. Видял ли го е? Йоан видял ли го е? Така както... Чул ли го е? Чул ли мой глас? Като глас от много вода. Чул го е. Видял го. И много хора са го видял. Иван Бабулев го е видял. Аз му вярвам на Иван. Защото дали се отклонявам малко, но когато чух, че Иван Бабулев е видял Исус, у нас беше дошъл един мой първи братовчет, който беше началник на КАТ. И той и баща ми го попита. Абе, Цветане, моя син говори тук, че някакъв полицай е видял, не тогава беха милиционери, а някой милиционер е видял Исус Христос. И братовчет ми стана от маста, вика, не е верно, това не е верно. И аз му вика, е, що не е верно, що скачаш от маста. Нали? Верно е. Обаче тогава, за да отида при Бабулев, трябваше открит лист. Не мога да отидеш в Петрич. И ние се изхитрихме с Христо Власев, той пък работеше в Желенци и всека година му даваха да пътува из Европа безплатен билет. Да отиде до Берлин, където иска. Той вика, не да се разходим, аз ще ида до Белград и после ще се видиме. Ще отидеме в Струмица, ще минем, а ти мини от където искаш. Викам, аз ще слезна на Щип и Струмица и оттам ще отидем в Петрич. И така и направихме. Отидахме, минахме през Струмица, бехме приети много гостоприемно там от християните. Изкарахме много хубави дни и там пеша през границата и на границата. Къде бе? Какви сте вие бе, българи? Бе, къде сте тръгнали бе? Къде сте тръгнали вие тук през границата бе? Но отиваме, викам, в България, къде? Ето, били сме в Югославия. Обратно! Откъде минахте? Откъде влезнахте в Югославия? Викам, на Калотино. Оттам ще се върнем. Викам, не имаме пари, дай ни пари да си купим билет. Не имаме пари бе. Тия отидаха там, питаха началниците, тоде един офицер. Какво носите? Нищо не носим. Носим, викам, само една плоча, тогава беше загинал Гунди Котков и там сърбите беха измислили някакви песни за Котков и за... Нали? Конфискуваме и плочите. Конфискува ги, както идея дали ги на войниците.
Але бе, пускай ги тия да врат, тия да ги виждаш, че са смутеняци, вика такива. Пуснаха ни. Отиваме ние в Петрич. Едно момче, ко пита. Абе, тука некви милиционери повярвали в Господ, знаете ли, деца? Знаем, аз ще ви заведа къде живеят. И това дете ни заведе, 10 годишно такова, на 13 момче, заведени там, обаче вратите заключи, нема никой. Тинахме ние на гарата да видиме какви влакове има за София, 9 часа вечерта, викам си, чакам. И мисля, че и по-рано, има и 7, обаче ще чакаме, докато се... Отиваме ние пак, поседехме там по гарата, отиваме към този дом вече, вървиме по тротоара, отварям аз вратата, нали, и Иван Бабулев ме прегръща и ме... Прегръща ми, вика, заповядай, брат. Заповядайте, братя, аз няма да говоря, да говорят, а пък в двора стояха хора с мотиките в ръцете и ни гледаха така, зинали, оплачени. Вика, аз няма да говоря, защото казват, че аз ги съчинявам. Нали, те да кажат днес какво се е случило. И жена му почна да ни разказва, стара Райна, и казва, ние сме няколко семейства, християнски семейства, и си помагаме на нивите. Днеска сме на нивата на това семейство, утре на другото, други ден на трето, но да сме заедно. И ни е много хубаво, като сме заедно и заедно копаме, после другия ден копаме на другата нива. И както си копахме днеска, изведнъж вика, мъжът ми казва, спирайте работа. Спреха, дойдох, отидахме при него и той казва, виждам двама мъже, млади мъже тогава, беше преди 50 години. И един е облечен в сив костюм, рус, аз съм Русия, другия е черен в зелен костюм. Идват при мен и казват, идваме, брат Иване, да поговорим с теб за Господ. И това беше видението. И почнахме да работим. Работим, работим, работим и пак Святия Дух ми каза, спирайте работи, защото двамата души дойдоха и са на вратата ти. Те, вас ви няма. И ние се съгласихме, тръгнахме, излизаме на шосето и като стъпихме на шосето, спря една молотовка и шофьора ни пита, ей, хора, за къде сте, бе? Ви за Петрич. Ами аз съм за Петрич. Айде, качвайте се да ви закарам. Закара ни, вика, тука, ние още не сме влезнали, в двора сме и когато ти, вика, и когато вие идвахте по тротоара, мъжът ми каза на хората, ето ги уния домата, дето днес ги видех във видели. Дето идват към нас. И той каза, а сега ще ви кажа, не всички приемам така. Не всички ги приемам, защото преди няколко дни имах видение. Той ги казва имената, там аз съм ги забравил. Че началника там на МВР дава на един там техен човек, партиен член, една Библия, му казва, отива при Иван Бабунев и му казва, брат Иване, аз повярвах в Бога, идвам при теб да ме наставиш в Господния път, да се мъкнеш, вика, между тех, и да знаеш какво говорят, какво правят, да не правят някаква... Нали? И казвам, вика, видението, ние сме си събрали 2-3 семейства, казвам видението и на вратата се почуква. Вратата се отваря и влиза същия човек. И ние си изсмяхме. То викам, а какво се смеете, бе? Брат Иване, аз повярвам, бе. И аз така и така, ето, намерих си Библия. Идвам да ме наставиш в Господния път. И аз му казвам, няма да те наставя, защото ти не идваш да те наставям, а идваш да ни шпионираш. И иди му кажи на капитана, че номерен не можа да мине.
Капитана ти даде тая Библия и те праща при нас да те наставям Господния път и той из вратата и да го нема. Така че не всички ги приемам така, нали? И затова аз вярвам, че това, което Иван говори, че Исус му се явил пред слова на партията и му казал: Иване, вътре говорят против мен, но аз те взимам от милицията, за да видят, че не могат да унищожат християнството. Ти ще станеш мой свидетел. И нали, сигурно сте му чели там свидетел. Затова има много хора, на които са го видяли. Са го видяли. Явил им се във видение на сън, Господ говори на сън в нощни видения. И тук той ни показва какъв е неговия образ. Защото сега чувам разни хора, които, нали, Исус идва през ден, през два при тех, води ги в ада, после ги води в рая и го представят такъв, какъвто не могат да си представят. Други пък казват, кълчат се, играят пред него, казват, аз ще танцувам пред престола на Бога. Нямат си представа пред какво говоря. Разни млади момича да кълчат се, аз ще танцувам пред престола на Бога. Как ще танцуваш, бе, момиче? Ти ще изгориш там. И нямаш представа. Виждаме какъв образ вижда любимия ученик на Исус. И какво направи този любим ученик на Исус, който е вървял с Исус, който видя смъртта му, който какво направи? Падна на земята. А тия деца, това ще направи, това ще направи, така и така нататък. Аз съм Алфа и Омега. Какво значи това? Аз съм началото и края. Аз съм. И от тук ние вярваме в един Бог Отец, какъв? Вседържител. Пише ли го? Ето го. Вседържител, който е, който е бил, който иде. Вседържителят. Иван пише, който съм ваш брат, когато бех на остров Патмос, имах това откровение, което го записвам и което ми заповяда Господ всичко това да го запиша. Вие знаете, че той в дълбока старост е бил заточен на този остров Патмос като наказание, за да бъде изолирано. Той е бил епископ на Ефеската църква и е живал в Ефес. И вижда всичките тия откровения. Блажен е он, който чете и който слуша думите на пророчеството. Ние трябва да четем това пророчество, да слушаме думите и да разсъждаваме върху тия думи. Ето още едно свидетелство, който ни направи пред Бога и своя Отец, царе и свещеници. 1 Петрово 2.9 също. Апостол Петър говори, вие сте царе и свещеници Бога и Отцов. А тук Йоан говори същото, който ни направи, кой? Исус ни направи, царе и свещеници и негови свидетели. И ние трябва да вярваме, че той ще дойде и ще го видят всички. И тия, които са го проводили, и тия, които са го предавали, и тия, които са го слушали. Цялата Вселена ще го види. Всички ние ще го видим, когато той дойде. И тук искам да ви кажа, че имаше един проект Синия лъч, да направят едно фалшиво идване на Исус. Не знам, но не се осъществи, защото се простря новината и целия свят. Едно фалшиво идване чрез космическите там станции да направят фалшиво идване, за да може да накарат хората, че ето това е фалшиво, няма да дойде Исус. Но и да направят фалшиво идване, истинското ще дойде. Исус пак ще дойде. Дали ние искаме или не искаме, той ще дойде. Чух зад себе си силен глас като от трава, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. Такъв глас аз чух, когато чух
ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Като глас от много води, като глас от трава. И аз паднах и казах, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с братите и да сключи мирен договор с Тебе. Всеки да се помири, спрете войните, престанете да воювате, престанете да се карате за ниви, престанете за амбони да се карате и да се препирате, помирете се и изключете мирен договор с Небесното Царство. И какво вижда той? Видях златни светилника и след 7-те светилника е много, подобен на син човечески облечен в дълга до нозете дреха, препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха пени като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, като огнен пламък. Нозете му подобни на лъскава мед, която в пеш нажежена, и гласът му като шум от много води. От много води. Това вижда апостол Йоан. Апостол Йоан. Аз имах едно видение в Булина Ливада, защото дали на Булина Ливада е Господ, дали на Вона е Господ. Господ го немало в Булина Ливада, го имало само на Ванчо Киро или само най-ди къде. И имах едно видение, че стои точно такъв, целия в пламък и лицето му като слънце. Като слънце и над това слънце само малко виждах една златна корона. Разбираме ли какво представлява той сега в небето? Е, разбира се, той може да ни се яви в образ на един обикновен сиромах. Един брат подарил едни обувки на един просек, ама те обувки били скъсани, нали, и вечерта като коленичен, както се молил, гледа пред себе си и неговите обувки. И като погледнал нагоре, гледа Исус Христос обут в неговите скъсани обувки. Така че, когато подаряваме нещо, да внимаваме какво подаряваме. Той държеше в десницата си, в дясната си ръка, 7 звезди, а от устата му излизаше двуостър меч. Лицето му сияеше като слънце, както слънце сияе в силата си. Е, това аз видях на Болина Ливада. Като слънце не можеш да гледаш. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху мен дясната си ръка и ми каза, не бой се, аз съм първият и последният. Йоан познаваше Исус, Йоан го знаеше, Йоан го и видях, когато отлетя в небето. А сега вижте какъв и какъв, какво вижда и пада като мъртъв пред него. А ги слушам тия момиченца пеят, нали, не ги осъждам, Господ да бъде с тях. Аз ще пея пред престола на Бога, аз ще танцувам пред престола на Бога. Абе, момиченце, къде си тръгнал да танцуваш пред престола на Бога? Ще изгориш там. Ще изгориш. И кой е той? Исус? Аз съм. Първият и последният и живият, бях мъртъв и ето, жив съм вовек и веков, амин. И имам ключовете на ада и на смъртта. И тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това и след това всичко това го писа апостол Йоан. Имам ключовете на смъртта и ада. И Исус е това, който спасява от смърт и който решава кога, кой, кога да си го прибере.
роднините на брат Цецо казват, че както си е лежал в спалнята, изведнъж е извикал: Исус, Исус, жена му изскочил от кой, какво бе? Ама Исус тук в стаята и вика за спа. Исус дошъл да си го прибере. И така умират праведните. Това е първата глава, с която ни запознава, да имаме представа с кого говориме, как говориме и как тия приятели, които говорят там, нали, казват: ами Исус, не го признавам, защото той е немощен такъв. Немощен ли? Не. Такъв ли е? Иоанн такъв ли го вижда? Немощен. До седемте църкви. И така Бог изпраща своето послание до седемте църкви и предупреждава, че ако не внимаваш, ще дигне светилниците. Ще... Какво значи? Ще дигне светилниците. Благодата ще... Ще изтегли звездите, ангелите си, и като изтегли ангелите си, тия църкви са обречени. Както и са обречени и си изчезна. Има само спомен за тях. Сега има едно лъжливо учение, което се разпространява от Адвентната църква, че тия седем църкви са седем периода от живота на християните. Обаче истината е така, че всичките периоди от живота на християнството е имало църкви като Филаделфия, имало е църкви като Лаодикия. Имало е за богатели църкви, имало е църкви, които Господ ги употребява. Пред всичките тия 2000 години. И сега има такива църкви, които много са за богатели и са като Лаодикия. Има църкви, които са бедни, но са като Филаделфия. В Стара Загора има една църква, където много богата станаха богати там, разбогатяха, направиха голема църква, направиха, нали, там кафене за младежите, кафене за възрастни, за жени, за всеки, всичко подредено, уредено. Обаче той, който си е дал там къщата и територията да се построи тая църква, напуска тая църква. Защото целият му дом са се разболяли. Всичките му, целият му род. Обажда ми се по телефона: брат Петре, аз напуснах тая църква, дадох си дома, обаче тук се проповядва друго благовестие. И всички се разболяхме, моли си за мене, за жена ми, за снаха ми, за майка ми, за тъщата, за тия, за тия, за тия. Ами викам, там има един брат, една друга църква, който ходи, викам, и Стара Загора на кон. Познаваш ли? Вика, знам го. Ами отиде в тази църква. Ама вика, аз вече съм там. Аз вече съм там. Той нема превозно средство, купил си един кон и си се разхожда с кона и Стара Загора. За да го видят и да го познават. Защото аз го познавам, знам, че е ревностен, искрен, държи за истината, държи за словото, държи за... И ето, забогатели са тия хора, обаче членове на тая църква ми се обаждат. Преди 2-3 дена се обади една жена от Стара Загора. Брат Петре, дойде един младеж, млад пастир, и казва: а тя не мога, вика, с 400 лева ми е пенсията, като взема пенсията, първо си плата консумативите, това и си направя план, нали, как да изкарам месец. И трябва да дам десятък. 40 лева, трябва да дам десятък. И не мога, изнемогвам. Идва един млад пастир и казва: нема да даш десятък. Това е за Стария Завет. Десятъка е за Стария Завет. Не се заблуждавайте. Връзваш се и като се вързваш, ще ядеш бой, ако не си даваш десятък. И тя ме пита: ти какво ще кажеш? Казвам същото. Не им давай десятък на тия богаташи там.
А тя има в тая същата богаташка църква. Вместо те да дават на тия, които са 402 свързват двата края, те от тех, от тия сиромаси, от тая 40, от оная вдовица 40 лева, нали, и си живеят живота хора. И са какви? Разбогатели и от нищо нямат нужда. Какви са? Проспериращи. Просперираща църква. Просперираща християни. И затова ви казвам, че това се отнасяло определено за определена църква. Примерно казва Господ, църквата в София, църквата в Бургас, църквата в Долна Камарка. Имам нещо против вас. Там има това, това, това добро, а това, това, това не е добро. Оправете се, защото ще дойде и ще дигна светилника. Ще взема звездата. Ще взема звездата. Ще дигна светилника. За определени църкви, които са съществували, а не че това са периоди, че сега в момента е периода на Лаодикия. Нали, всички сме забогатели. Не всички са забогатели. Има хора и днеска, които, има хора, които са преминали по 30 години по затворите и сега са пуснати по Братския съветски съюз, са били по 30 години в затворите, защото не искат да се откажат от вярата. И са подложени на жестоки изпитания. Искат от тях да се съгласат, да се подпишат, че ще служат еди къде си, на еди кой си и тогава ще им разрешат да проповядат. Не се съгласяват, карват ги в затвора, търпат, преследват ги, гонят ги. Не знам дали знаете, но аз там в Украина чух, че в Украина е имало 7 църкви, 7 синода. Нали, тук имаше това, там 7 имало. Нали, образуват нов синод на верни християни. Карат там предатели и при тех. Те напуснат този синод, трети синод, 7 синода. И сега вика, в момента, когато аз ходих 75-та година, в момента имаме нелегален синод и се събираме по катакомбите. По катакомбите са и се нарича катакомбски синод. Не знам дали сте го чували изобщото. Аз това съм го чувал в Украина. От християни в Украина. И когато отидах и влезнах в православната църква в Одеса, до вратата беше пълна с народ. До вратата. И всичко беше коленичило на колене и се молеше. 75-та година. Всичко на колене се молеше. И ние казвам, какво украинци, тия руснаци, тия комунисти? И говорим с тях за презрение, с презрение, с омраза, а така ли е? А това е народ там, дето е устоял, дето е страдал, дето е страдал. И така, брати и сестри, ако имате въпроси към... Ето стоя пред вратата и хлопам, ако някой чуе гласа ми отвори, вратата ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. И той с мене. Той хлопа сега на вратите ни. Да го пустим, да вечеряме с него. А не с разни циркажи, с разни хитреци и с разни лъжци, които говорят лъжи, които се присмиват, които говорят присмехулно по адрес на Исус, по адрес на Христовата майка, по адрес на църквата и така нататък. Имате ли въпроси? Ели, кажете нещо вие за откровението. Какво сте чули, какво сте изживяли, видяли? Ако не, ще се молим за вероучение. Да. Нема. И това задължително възстановяване на вероучението. Задължително възстановяване на вероучението в България. Амин. Може да стане
след като ние с брат Димитър си отидеме, но ние с него вярваме, че рано или късно в България ще бъде възстановено задължителното увеличение в училищата. Макар че там се обаждат, нали, разни учители. Той сега си има увеличение. То си има, но не е задължително. Ама те от децата за дом. Интересното е, че ние сами нещо не успяваме да благовестваме на децата си, а искаме училището да ги накара. Еми, започвайте с килийните училища. Да направим едно килийно училище. Самия Васил Левски е бил преподавател на деца 2 години в Карлово и ги е учил на четмо, писмо и на вяра. А преди Левски е имало килийни училища и свещениците са тия, които са учили хората. И на, и на закон Божий, нали, така се е казало тогава, и на математика, и на литература и така нататък. Свещеници, моя пра дядо в Долно Камарци имало килийно училище, дядо Николчо, той бил свещеник и учител в килийното училище. В това килийно училище е учил на Елин Пелин. Баща му там е ходил. Ходил е от Байлово, пеша е ходил в Долно Камарци през Опор, Стара планина, по реката. Значи там е сигурно 10 километра най-малко през Балкана е ходил на училище. И така са ходили. От Долно Камарци пък са ходили на горните класове там до трети клас, от първи, втори, трети клас са ходили в Буно. През Галавец отгоре са ходили децата на училище. Сега са им купили автобус и ги карат, събират и от Буново, от Стърдял, от Горно Камарци, от Негушево, от Макоцево и ги карат Долно Камарци. И от тия села, така чуха една тайна, изказвам там от кмета, че всичките деца са по-малко от 60. А за да остане училището, трябва да има най-малко 60 ученици. И те са специално решение на общината, със специално решение на общинския съвет, го финансират училището, нищо, че е по-малко. Нищо, че е по-малко, значи е по-малко от 60. Разбирате? От 5-6 села. А аз съм Петър и обикновено номера ми беше около 27-30 там, а след мен, след Петър има Стоян, Степан, нали, Христо, още 10 деца най-малко. Значи сме били по 40 деца в един клас. По 40 деца. А какво да правим? Ето те са били, колко бяхте вие? 5 деца. Ние бяхме 30 поне. А, ние бяхме 35-6. Бончови колко беха? 4 деца. Всяко семейство. И ние бяхме, после се намери малкият брат, 4 и 5. 5 деца. Съседите от татъка Цамбазови, те мисля, че беха 5 ли беха? 4-5. И аз седнах един ден, не ми се спеше и си помислих на тая улица, ама аз съм живял горе на Герена, там към Герена улицата, от общината до яза, колко деца са сме били, ние с които аз съм играл. 55-6 деца на една улица, в едно село. Разбирате? Колко деца има, колко народ е имало, а сега, нали, преди 2-3 години научих, че в Долно Камарци е станало събитие. Родило се едно дете. Едно. Да. Едно. И там
Манка вика, еви, застаря народа, застаря народа, и застаря народа, но той народ, не вали млади, други, застаря народа. Като бях в Звездец войник, от 20 години не беше имало сватба и като бях там, стана една сватба между един военен и медицинската сестра на медицинския пункт. Нямаше сватби за... А колко има едно решение на Централния комитет на партия А-433, ако го намерите, може да го напишете там на интернет, ще ви излезне. Те докладва там докладчиците, че в едно село, Плевенско мисля беше, през тая зима са направени 350 сватби. Правим сметка цяла зима колко, какво е това село. От които 250 са венчани. Защото това е доклад в Централния комитет, колко души са венчани. Родили се с 200 или колко там деца, 250 деца. От тия 250 деца, 190 са кръстени при попа. Това всичко е било докладвано колко деца са били кръстени, колко деца са били венчани и това го е, са го записали в Централния комитет и го изнасят пред сигурно някакъв конгрес там, да се вземат бързи мерки да се вземат. И там другаря Червенков и Антон Югов да извикат патриарх Кирил и да му търсят сметка. Откъде на къде ще дава той 64 лева пенсии на вдовиците, на свещениците, които са врагове на народната власт и са избити от народната власт. Откъде на къде той ще им дава 64 лева пенсии. Вие разбирате ли на какво е бил подложен този народ? Но сега има възможност да се върне, да повярва. Обаче родителите вече са обезверени. Те не искат децата им да учат вероучение. Те не искат. Ама трябва да се просвещава народа. Какво да направи? Да направим. Сега Марето е сънувала, че двора ми на Полно Камарци целия е във вода. И вика, какво е това? Тая вода? Жива вода ли е? Каква ли е? Хайде да направим в Долно Камарци едно килийно училище. Добре, то един ден може да се отиде там и да се извикат по-млади или който и да бъде. И да се поговори с тях. Ходихме ние, бе, нали ходихме там училището. Да. Ете, училището има вето команда. Нали? Има команда там. Вчера излизам от къщи, и от училището излизат ученици. Те врещат, пищат с едни идиотски физиономии, като дяволче. Мистия телефонни социални мрежи, резултата е на децата. Децата на България. Абсолютно изкривени физиономии, нещо страшно. Вярното е, че от ден на ден нещата стават по-тежки в училището. То не е само в училищата, те на всяка... Ама той в работата, бе. Хората не могат да издържат, бе. Искат да работят по 2-3 специалности, за да могат нали, това, което е 8 часов работен ден. Той и преди беше, нали, 8 часов работен ден беше на теорията. И караха събота и неделя и директор живота го налага, живота го налага, събота и неделя на работа. Аз бех се изхитрил и всички мои работници идваха на работа в неделя. Обаче през седмицата, без да знае директор, аз ги пусках да почиват. Който е дошъл в неделя, един в понеделник, друг във втора, едни в сряда, други в четвъртък, петък и си почиваха. Кой дойде? Ама аз не мога, защото аз трябва да съм там. И капнах, и не можех да хода, то не може. Всека неделя на работа. Да. Всека неделя не може. Не може. А каква беше задача? Задача да не хода на църква, да не ходим на църква, да не се виждаме, да не се срещаме приятели. Работа, дай им работа да им дойде ръкъл. И народа изнемога, и народа
Напълнихме болниците и така. Медицински сестри свидетелстват, че са със заплата 600 лева. При тая мелница в момента на то COVID-19 те взимат 600 лева. И тия 1000 лева, които им ги обещаваха, че ще им ги дадат заради COVID-а, сега ги преизчислиха и те станаха смешни суми. И някои не взимат и нищо. Е, чакайте, те не могат да ги, какво ще ги преизчисляват? Тъй като са казали, преизчисляват ги. Е, как ще ги преизчисляват? По минути, по не знам си какво. И по шака да взимат смешни суми. Това е? Не знам. Господ да им е на помощ на всички нас, да ни пази Господ от тия COVID-и, от тия страшно зарази, защото ще дойдат и други болести, не е само COVID. Ама къде е грипа, питам? Не се споменава изобщо грипа. А от грип са загинали 600 000 души предишни. Ще има поразени от Божия гняв от единия край на земното кълбо до другия край. Еми, да. Има ли? Има. Изпълнява ли се предупреждение? Еми, защо? Защото народа не иска да се променя, не иска да се кае. Народа не желая да се кае. И сега затварят стадиони и затварят. Защо ги затварят? Аз за стадионите не ме е грижа, защото там е филст. Култ. Ура! Култ ли е? Култ е. Култ, това е идоло по култ. Фист, култ, ура! Култ. Те от култура, те става... Е, от там има култ, ура! От това е култура. Театри. Прочетете, вземете, четете, светиите ще видите, життя на светиите, Йозлото. Не може новороден, кръстен християнин да ходи на театър, да се гримира, да се изкубе веждите, да се прави на мъж, да се прави на жена, да играе роля на един къпси и да се занимава с театрална дейност. Не може да се занима. Защо? Защо това е лъжа? Това са, ама не, това са такива, нали, възпитателни филми, възпитателни театри и така нататък. И затвориха ги театри. Затвориха и стадионите. Сега съобщиха, че детските анимационни герои, Супермен, вече е гей. И го рекламират супер като гей и играе като гей. Супер. Да. Панчо. Това да е, дето училищата сега ще ги правят онлайн и това е лошо, защото с това онлайн обучение... По времето на Лот имало гейове. По времето на Ной имало гейове. По времето, това не е измислица на 22 век. 21 век. Имало е разврат. Защо? Защото има развратен демон на разврата. И той ги кара да вършат групови сексове. И как ще искат жените да раждат, като тия деца ще бъдат вече напълно извратени. В училище не се знае какво ще учи. Сега се учи декамерон и има отстъпление. Има падение. Това е истината. Има падение. Духовно падение на нацията. Не само на нацията, на целия свят. Виждаме какво става Калифорния в гори там. Поне вечер казаха, че вилата на къде са срезнали Горбачов и регионния бил президент е изгорял в това Калифорния. Гората гори. А Рейган беше наредил в неговата вила е била номер 666. Неговата кой? И той е наредил... Номера на улицата? А? Номера на улицата? Не, не, на неговата вила. Да, да, да. Много голем номер, 666. Да, да, да. И той е наредил всички улици, това има, това чета го някъде, Рейган е наредил
улиците, които са с големи номера, да нямат номера 666. 665 и следващата да бъде 667. 666 да се махнат тия имена. Значи го е било страх от самото число. Ама то си е число, бе, то това числото нищо не значи. Числото 666 означава името на Антихриста. Ако се събере там, нали, на еврейски ли, на латински ли, като се съберат всеки в еврейски език, всеки буква си има и число. Мисля, че и в гръцки е така. И като съберат тия, нали, числа, става 666. Ама самото число, то кое е верно? То нищо не е верно. Обаче, който си купи кола и си сложи 666 номера, това вече нещо значи. Все едно казва, Антихрист, аз те приемам, ето, къде пътувах наскоро и пред мен е една таратайка, някаква стара кола, пър-пър-пър-пър. И аз го настигнах и отзад рибата, нали? Знаете какво значи риба? О, вика, маха мома, той един дядо като мене си караше колата, той си гледа... Той не знае каква кола е купил. А, такава кола е купил с... Риба отзад нарисува. Ами добре, ще се молиме за съжаление или за слава Божия, не знаем какво стана, но Вили Стоянова е починала, вярваме, че е при Бога, тя се изповяда, нали, тук като аз не знам къде ходих, пред тим, че е изповядала някои неща, молихме се, съживи се, оживи се, като бехме при нея. Много. Майка е починала на 50 години и тя сега е на 55. Ще отива на 55. И така. Съжаляваме, че всичко това така се получи с нея. Това беше рак на панкреаса. Имаме и друг човек, слава на Бога, че тя е жива и здрава от рак на панкреаса, но тя разчита само на Бога. Сега Вили Стоянова разчиташе на доктор Христов. Доктор Христов, нали, Димчо, помниш ли кога ходихме доктор Христов? Помня, да. А, ти помня. И му казахме там за разни книги, той пошла да пи. Той се ядоса. Той се ядоса нещо. Какви книги? Лекува там с, не знам, с каква, някакви двойки, какви двойки, не знам, магнитни двойки, нещо не знам, какво лекуват. Обаче, нали, тя разчиташе на Бога, но и тичаше и там, при доктор Христос. Ние пак говорихме по това въпрос, че може да ползваме услугите на лекарите, но Господ да бъде на първо място. И да тичаме първо при Бога. Първо, разболееме ли се? Настинеме ли? Господи, моля ти се, помогни ми. Взимаш мерки, но разчиташ на Бога. Преди всичко на Бога. И тогава нещата. Един пример с нашия брат Мирослав. Той пак тръгва по болници. Междувременно разказа, че всъщност с жена му е имало три случая. Единият беше, който още когато бяха в България, да, дето знаеш, нали, с една бучка. Бучка, да. Така, вторият случай го разказа малко по-късно с косопада и сега косата ѝ е по-гъста, отколкото всякога по-рано. Да. И третият случай е, че е имала и миома между тия двете събития. Да. Която също е няма. Я и докторите констатират след някакъв къс период от време, че е няма. И тия примери, не знам дали са за нея, повече, за него, като че ли за повече него. За него. Еми, това е пълно упование на Бога, но трябва да му имаме пълно доверие. Трябва да му има и на Бога пълно доверие, че това, което прави за нас, го прави съвършено. Ага. И да бъде казва според вярата ти.
ще бъде според вярата ви. Според вярата ви. И така, да бъде според вярата ни. Дай Боже, другите, нали, имаме тази година 9 или 10 ли века изцелени от рак, друг да не си отиде. Ама това е Божарам. Господ да ги опази. Всички тия хора и може би трябва и ние да ги пазим, да не ги споменаваме много, да не ги говориме, защото когато ме разписваше Румен Николов, дай ми имената на изцелените от рак, викаме, а не, да ти ги дам. Защо? Той, защото ще ги ликвидират. Ти чуваш ли си какво говорим? Как така бе, ти имаш ли, ти вярваш ли? Вярвам. Има сили в България и в целия свят, които ще ликвидират изцелените от рак. Защо? Защото как ще си продават после интерферона? $1000 една опаковка интерферон. Как ще се го продават после? Милиарди трупат, милиарди от болните от рак. И те искат тия хора да са болни от рак, за да могат да богатеят, милиардери. И това го казват и лекари, не е само... Да, ще ви... Може да се молим във връзка с този COVID, понеже с това онлайн обучение, дето сега се задава пак, дето пак ще затварят училищата, сигурно университетите, не знам, но това онлайн обучение допълнително досъсипе образованието и на младежите, и децата... И децата, миличките, на 2 години дете се е заразило от коронавирус. Ами да, ама... И с това онлайн обучение пред тези технологии не е хубаво така от малки да стоят пред тия компютъри и така нататък. Обаче пък на много студенти, примерно, защото съм студент, ето сега го заявявам, не че съм нещо горделив и така нататък. Има много студенти, които не им са ходи на университет, много не им са учи. Така, са го... И после чакаме на нещо. Поколение да оправи държавата, как ще оправим, като едно на 60% не могат да сметнат колко е 3 по 3. Е, това е лошото, че учат и накрая не могат да пишат, не могат да четат. Брат Петя, ви като са молите за България, ама нали бяхте по едно време казал, че над 70% от българите са станали негодни за спасение? Веднъж кога бяхте казал това? Ама това е негодни за спасение. Това, знаете ли кой е негоден за спасение? Един от двамата разпънати на кръста. Той вижда Исус. Той знае, че това е Исус. И не иска, а вика, ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. 70% от българите говорят същото. Ако е Христос, защо аз, защо умре дядо ми, защо умре детето ми, защо катастрофира еди кой си, защо? Еби няма защо, то си има причина. Той има причина за да катастрофи. И мина вчера научих, че мой познат е починал от COVID, следствие на COVID е починал. Ама... За съжаление, починаха и няколко пастири, които твърдеха, че няма COVID и те си отидаха. Ама и много свещеници в Руската православна църква, особено там маса свещеници има дете починаха, ама маса, там е ужас просто. В Киевско-Печорската лавра чух, че е много голяма бройка свещеници. Да, там целият манастир е главно. Вие да не ходите там често? Не, но по новините го казаха това, че там е ужас. Киевско-Печорската лавра. Преди време беше. Всеки ден съобщаваха в новините, че са починали 8000 в Руската федерация. 8000, 8001, 8002, 8000. И сега 8000. 8000 и днеска казаха 9900. Смениха вече това. Ама това са много хора загинали, това е война. Но вижте, а ние продължаваме да се молиме, но аз говоря това, което знам, което съм чул от Господ и го вярвам, че е така. COVID е демон. А искам да ви кажа, че чумата е демон, холерата е демон, независимо от бактерии, холерата е демон. Може да има холера и може да не умреш.
А този демон, който покосява, Бог го пуска. Идва ангел, изтребител и той почва да изтребва хора. То не става без разрешението на Бог. Моята леля, сестра на баща ми, ми разказва. Когато са дошли в дом у комарци румънците, било една есен, те не знам па в Румъния нема ли джанки, бе. Джанките са били узрели и те като напалетеха по джанките по полето, ядат джанки и като ги фана една холера, вика, ама не само те. Той без да има холера, пак като ядат много джанки. Е, значи, тук ама, си... ама и селото, село, имало е холера. И тя е сънувала. Един парцалив, такъв грозен мъж, вика, аз съм гробарът. Който влезна, който дом влезне, утре ще има мъртвец. И тя сънува, че той човек влиза в един дом, в горната могила. На другия ден писа в горната могила, еди кой си умрял. След това, на всека нощ, тая моя леля, леля Иванка се казваше, баща ми Иван, не знам, кръстили са го, него Иван, па нея сестра му Иванка. И всяка нощ вика, в който дом влезеше в дом Камарци, на другия ден имаше мъртвец. Той човек е, той е дух изтребител. И накрая казва, отивам си, отивам си, заповядано е да напусна дом Камарци. Напусна, не умра повече нито един човек от холера. Явно, че зад тая холера стои ангел-изтребител. Зад този COVID стои ангел-изтребител. И какво трябва да правим ние, за да не ни хване? Пазете се от греха. Изповядайте се греховете. Не се плашете. Не се плаше, но пазете се от греха като от огън. Защото той търси такива, които са в грех, на които му е позволено, на които ще му разреши. Сега аз не искам, нали, не му вярвам на... той ме слуша, Евгений, но аз имах едно видение, нали, че започва очистването на земята от търните и бодилите. Помните ли? Да, и плевелите. Плевелите, търните и бодилите. Започва очистването и започва мор. И веднага, ако още тогава видях, че две дървета беха отсечени. И тия две дървета са отсечени от наши хора, от църквата. Сега Евгения е сънувал сън, още 8 ще бъдат отсечени. Сега, дали се отнася за нас тук, за църквата, за хората, които аз съм. Ама двама човека ли са тези дървета? За тия двамата са си отишли, нали? Те си отишли. Сега ето почина тази Вили Стоянов. Един човек, за който се моли. И дай си Боже, ние не сме съгласни, нали, с това откровение, ама ако от Бога, кой те пита? Затова предупреждаваме. Ония, които са и церени, които са, също трябва да се пазиме сега. Виждаш, че е студено, не дай да ходиш да... Намокрил си се там, духът е ветър и ти се инатиш и стоиш на течението. Аз съм наблюдавал по кошките, колко им е толкова им главата, колко им е пипето. Обаче, щом духне течение и вятър, те бегат и отидат там, дето нема течение. И там се награда. От тук бягат. Щом се отвори врата, те бегат и е там бегат. Котката и тя усеща течението и бега от течението. Като отворят двете врати, Котарака беги и се качва там на високо. Разбира, той разбира. А ние, хората, се репчиви. Нали? Силни сме, ите на духа ветъра, изпоти се на духата ветъра и после, о, леле, какво стана? Дал ни е разум. И пише Библията. Синко, преди да се разболееш, вземи мерки да опази здравето си. Вземи мерки да опази здравето си. Облечи се, обуй се, да не ти е студено. Обувай се за дрехи, за обувки, за такива работи. Не жалете пари, не жалете средства. Обличайте се, обувайте се и се пазете. Сега, чувам, че ще има, нали, такива откровения. Има, че ще има
проблем и те го казах, казват го вече по телевизията. През зимата ще има проблем с тока. Ще бъде спиран много често тока. И хората, които са на ток и се отопляват само на ток като мене, нали, ще берат ядове. Затова пригответе си така по-ячки ватирани дрехи. Едно на войниците едно време ни даваха ватирани ризи, ватирани потници, ватирани отвътре дебели, като се облечеш, не те пронизва. Облечете се, не разчитайте само на парното, защото спрат ли тока, спира и парното. Да. Не може да се върти на парното и той стива веднага. И ако това се случи, дай Боже да не се случи, но хората предупреждават, че ще има спиране на тока през зима. А това спиране, какво означава? Много хора ще се разболят. Ще се разболят на стинки, от бронхопневмони. Но се молиме Господ да ни защити, да ни опази. Молеми се, молете се, ще се молиме сега за дечицата, за това дете Ева. И не само за тая, но на всички малки дечица. Господ да се смири. И да ни опази и нас. Ами да се молиме. Други нужди има ли? За моя брат Александър. Да, Боже, да. Александър. Александър. Брат. И Исус ти го удари в говора. А, Исус, Александър. Брат ми. Моли се, Боли каза да се молиме за баща и болен от COVID и Йоанна. И тя била болна. Кой? Бащата на Боли. А, той е болен от COVID. Помни. И Йоанна. И Йоанна не е, бе, Йоанна, нали? Е, сега ми писа, Полечо е болен. Аз обади, тя болен е тук, казахте на болен втория. Йоанна е болен от COVID. Тя се обада, вика, не е верно. Е, ми сега ми писа, Йоанна. Йоанна. Вика, отивам да товара в... Шумен. В Шумен да товара. Абе, вервам ти бе. Благодаря много, предложи, моля се, сестра Йоанна също и също от COVID. Възможно е, я не знам. На самата сестра Йоанна не го пише, а друго пише. Поли. Ако може и за мен. И за тебе. За зъбите и венците. За зъбите. И венците. Добре. Това не мали казвам ти га. Помолиме. Да. За моя дом, за работа на мъжа. За работа на съпруга. На съпруга. На венци, на съпруга или на венци? Васко. За Павел. Вчера бех при Павел. Не е добре, не излиза навънка, няма апетит да се храни. Никъв ще представя. Павел и Теодора. Павел и Теодора. Нема апетит да се храни. Да, не излиза на въздуха. Господи, ето чуй лъжливите пророчества. Бог те изцелява, ще направи големи чудеса, ще те прати мисионер, а той виж къде е. Ама помниш ли какво стана преди да стана това с Павел? Бог му каза да не отива на тия операции, помниш ли? Да. А той отиде? А той отиде. Вижте ли какво да биде. Оперираха го, но много пъти ми е казал той, нали идва до луна. Аз Петър много ми е добре от тия камъчета, да хвапи всеки камъчета, а да ги отива и там е тия са източни религии, бе. Брат Павел, молете се. Не, верно, бе, те са християни, бе. По един лев даваш, вика, и 45 минути. Един лев. Един 45 минути. И гледай, трябваше да ме води и мене, ама. Не искам да отида. И три. И на три места в гръбнака иска да му правят операция, направиха му операция, ето сега е на хората. Милост Господи за брат Павел. Господи, слава да бъде името ти, благодари ми ти. Да дай възможност и тази вечер
ние се събрахме тук в това осветено място от молитвите на Твоя народ и от Твоето лично присъствие и присъствието на Святата Тройца и присъствието на Твоите ангели и присъствието на Божия Дух. Алилуя! Алилуя! Освети това място, освети всички, които присъстват на това място. Нека силата ти да мине от небето на главите ни до пръстите на краката ни. Изгони всяка микроба и всеки вирус, унищожи ги. Изцели ни, изцели ни, Господи. Слава да бъде името ти, милост Господи, за брат Павел. Изцели го, вникни го от леглото, иска да яде повече. Много случаи има такива, които умишлено не искат да ядат, за да си отидат без да си дават сметка, че по този начин се самоубиват. Да, моля те, дай му апетит за ядене, дай му да не се изпрощава, но да се хване здраво за името ти. Ай, и да не вярва на разливи пророчества и лъжливи откровения. Мили се и за Теодора. Господи, помилвай ти. Господи, помням си техната кротичка майчица, за която ти ми даде откровение, че отиде в небето с брилянтно бяла рокля. Сега нейните деца страдат. Господи, помилвай ги и двете деца. Спаси ги и цели ги, помилвай ги. Моля те, отиши роднините, Господи, на Вили Стоянова. Тя ти е преминала, Валю плаче. Господи, сега разбира Валю какво е загубил. Ние те молиме, синовете и внуците и роднините и сестра и този случай да ги накара да се замислят, да се опомнят, да престанат да се разправят с делби, заниви, имоти, къщи. Господи, вразуми ги, защото ако ще отиде некои пет да се е подготвил върхомо, ние вярваме, че били само се подготви и спорада греховете си, молите за проста на греховете. Ние се молихме и вярваме, че тя е при Тебе. Ние те молиме за децата на България. Господи, милост за дечицата на България. Господи, и каза на апостолите, не възпирайте децата да дойдат при мене, защото на такива е небесното царство. И затова те молиме, благослови децата на България. Помилвай дечицата на България. Господи, молиме те за това децата. Ема на две години и цели го, и възстанови го, и дай му да бъде здраво и той, майка му. Господи, ти цели баба му от рак сега и цели и внучето, и дъщерята на сестрата. Милост, Господи, Сине Давидов, слава да бъде името ти. Сега те молиме, Души святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце, моля те също. За сестра Сонка, за Захари, за племеници. Иван си е преминал от този свят. Ние се радваме, че той се обадил на сестра си, че се връща към Христос, към християнството и съжалява за това отклонение в будизма, в дамовизма и в другите ереси. Молиме ти и Него, приеми го вселенията на праведните, защото Той прие Божието Слово. Покаял се, слава да бъде името ти, утеши роднините му. Господи, помилвай ни и опази ни. Не знам какъв е Той сън на сестра Мария, задолу към Амци, горе пълен с вода, дано да бъде жива вода. Господи, слава да бъде името ти. Алилуя! Алилуя! Пази за момента ни на Сонка и моя дом. Ето аз покрано, че през нея дом върви река. Да бъде реката на живота. И оттам, като минава хората,
всичките родини, Иванка и Слави и Петър, Амин. Да се обърнат, да се покаят, да се спасат, теми и този род. Господи, помилвай ни и слава Тебе. Молим Ти за брат Димчо да не го лъжи толкова работа с повече. Господи, издърж го близко до себе си, изцели го съвършено. Изцели ги жена, Господи, и тя се съсипва от работа. Помилвай я, Господи, помогни да свързва, да успява за по-малко време да се справя с тези ученици. Господи, помилвай всеки един от нас. Молим Те и за този брат, който иска в Търгел да се образува домашна група или пък вероучение, неделно училище. Нека това неделно училище бъде благословено. Амин. И хората да започнат да се молят, да намират спасение на душите си. Молим Те, Господи, за тези магиосници, които е станувал брат Панталей, че идва един инструктор по магиосничество, така или учител, и ги пита, искате ли да умъртвите един човек, и те радостни изкатат и викат, искаме, искаме. И с големите игли мушат някаква кукла. Молете, Господи, магиите и клетвите на тия магиосници да се върнат на главата на техния учител. Амин. В името на Исус, Амин. Който е дошъл в България да учи децата да правят водомагии. Да се върнат магиите на главата на учителя. Амин. Тялото му да бъде предадено на умъщаване. Амин. За да се спаси душата. Амин. Слава да бъде на името ти. Тия деца. И вразуми, да се стреснат, да се опомнат и да разберат, че ще горят в огненото езеро, ако не се покаят. Господи, мили се на нас, помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни. Спаси родините ни, родствените ни. Господи, моля се за брат Панчо съвършено изцеление. На краката му, на кръста му. Молим Те за семенушка, пълно и съвършено изцеление, на дух, душа и тяло. Господи, милост за тази жена, която предложи Ели, не я знам, не си я спомням, тя идвала между нас, в момента е тежко болна. Не може да диша, отроху премония. Моля Те и целия Господи, отборно някъде живее. И целия, помилвай я, Господи, развържи и целия, не знаем коя е сестра, но я знаем. Милост и за Ели, и за такива като Ели. Милост, Господи, за Любомила, милост за сестра Розалия. Милост, Господи, за Кристина. Освободи от този демон, който я свързва и измъчва в името на Исус, тук на шизофрения. Напусни тялото на Кристина, отивай там, където Бог ти определил място. Милост за тия две момичета, Кристина и Емилия, сестри, също болни от шизофрения. Развържи ги, освободи ги, цели ги, Господи, иди се над баща им Николай, иди се над майка им, Господи, помилвай ни. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди. Не допускай, Господи, да се отклоняваме от чистото и пълно Евангелие. Молиме Те, Господи, изобличавай тия фалшиви учители, които говорят и гърмат по телевизията за братята и сестрите ти, Исусе. Моля Те да ги изобличиш и разкриеш, да ги докараш до спасително покаяние, не им желаеме злото, но да дойда до покаяние, за да не погубят душите ти. Сине Давидов, смили се над нас, верните. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме, Отче святи и праведни, за молитвата, с която Твоят Син, Господ Исус Христос, ти е научил да се молим. И като се молиме, да казваме, Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето
дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който до Отца и Божа, кому се предлагаме и възлагаме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сега за този учител, който иска да учи на лудо магия, пак видях кукла, промушена с много игли, дълги игли, които минават през цялото и тяло. Ами ще пострада явно този учител, ще се върнат на главата. За човека, който иска да прави училище в Стъргьо за вероучение, един щъркеолитна, може би молитва, това означава, че молитвата е чута, не знам. За Пантелей. Значи виждам го, че е седнал в едно кану. На кануто има весла и е готов да почне да гребе. През лятото Панчо ще даде на Панчарево и ще гребе. Панчо, аз ще имам да благодаря на Бога. По-добре. А, добре. Слава на Бога. Абе, Александър ли беше нейния брат? Брат, да. Брат. За Христина виждам едно буквално разбесняло се куче, което тича напред-назад. Ясно, така. На сетър ми прилича и лае много силно. Демон, това момиче, не знам, има наследствено обремененост. Така да е, но, но от нейна страна има разрешение. Той е демон да действа. Е, да. Така. Но тя възможно и да е обладана, и да не може. Когато е обладана, тя не знае какво прави. Преди няколко дена, така пак вечерно време, изведнъж в мене нахлу много силна мък. За всичко, което се случва и за тази трагедия с това COVID-19, до такова състояние, че в един момент ето Пантелей се оплаква от апнея, но на мене буквално ми спря дишането. До такава степен
тъгата беше толкова силна, че буквално бях готов да вие от мъка, но слава Богу, Господ ме освободи от това състояние с молитва и с помощ и викане на молитва за всеки един, който познавам и който има нужда от Божията намеса и Божията помощ, всички от нея, които са болни от COVID. И от... Така че и вие се молете, подкрепяйте. Трябва много силна молитва, явно. След като се случат тия неща, трябва молитва от сърце и с вяра. Нека Бог да ви благослови. Да се помолиме за Александър ли беше? Да. За Александър и за Славчо. Пропуснах ли? На Поли баща. На Поли баща. Да, Славчо. Е, той е с... И за тебе. И за Мартина, ако може този... За Мартин, да. Да. Господи, молим Ти за брата на сестра Димка. Александър. Милите за него, Господи. Молим Ти, прости греховете му. Удари му спасително покаяние. И изцели тялото му, изцели душата му, изцели духа му. Дай му, Господи, живот, здраве и дълготействие. Молим Ти за Славчо, бащата на сестра Полина, също е болен от COVID. И сега ние като се съединяваме с Божия Дух и в името на Отца и Сина и Святия Дух, заповядваме Ти. Демон на COVID, напусни тялото на Славчо. Напусни белите дробове, напусни душата му, напусни духа на Славчо, напусни дома му, отиви там, където Бог е определил място за теб, не се връщай, не увреждай друга душа и друго тяло. Молиме Ти за този студент Мартин. Господи, той иска да сменя професията или се чуди дали да се смени професията поради COVID-а, поради болестите, които налитат, поради трудностите. Моля Те, дай му ясно видение, ясно откровение, дали да остане да продължи да учи медицина. Умилвай го и благослови го. Молиме Те и за Мартин, който му предстои операция на ухото от туморно образование. Операцията да бъде сполучлива. Да, Господи. Моля Те, Господи, да се възстанови, да бъде жив и здрав. Амин. Иде да ви мили се за всеки един от нас и помилвай ни. И цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Слава да бъде името Ти. Господи, подари мирен и здравословен сън. Молиме Ти за сестра Светла и цария и помилвая и нея, Господи, и прометли къде да живее и къде да пренощува. Милост, Господи, за сираците, за вдовиците, за изоставените, за уния, които мръзнат сега в пустота. Господи, помилвай ни. И сега благодата на нашия Господ и Спасител Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата му на това място, за църквата в град София, за цяла България и по целия свят, сега и до века. Амин. Едно съобщение може ли за това? Едно съобщение за манастирчето край Огняново. Има едно манастирче, близо до село Огняново, тук покрай Елин Пелин, като се мине,
Лесново, Доганово и нататък още. А по близо до Огняново има и язовир, може би той е по-известен. Той е малко, не е твърде устроено, има нужда от помощ, има нужда от хора, да се ходи там периодично, да се помага. Една наша сестра, която повече в събота идва. Серафима ли беше? Мария, да. Монахинята там и игуменка се казва Серафима, който преценява, че има желание, не, ще направим координация, каквото може да се помогне там. То не е единствен манастир, който има нужда от помощ. За съжаление, църковните власти така се занимават с други неща, устройват си някои от църквите, някои от манастирите, не ги знам, имат си политика. Това е съобщението. Ако има някой, ако може да помогне. Или пък да остават там периодично жени, има нужда от някои, дали да са послушници или временно да прихождат. Има нужда и от някой, който, някой мъж, който да помага така с по-трудните неща и същевременно като бодигар, тя така се изразява като бодигар, защото от време на време идват хора там и смущават, които са останали, но според възможностите, нали, то е ясно, че не можем всичко да осигурим. Има нужда и от строителство там. Нещо от строителство. Да и се помогне да. Ако има такива. Чуете някой или пък научите такава готовност, ето може да се ходи там, да се помогне. Добре, други някои въпроси. Тръгваме.